Здравейте на всички! Националната здравноосигурителна каса и Български лекарски съюз. Биомаркерната диагностика не може да бъде лукс. Благодаря на всички, които присъстват днес с нас в залата, за да чуят тази важна тема. Съвременната онкология вече не се води само от това къде е туморът, дали е в бял дроб, дали е в дебелото черво, дали е в друг орган. Все по-често лечението зависи от това какви са характеристиките на тумора, дали той има конкретна мутация, генетична промяна, друг биомаркер, който показва дали дадена прицелна терапия или имунотерапия ще бъде ефективна. Това именно се постига чрез биомаркерната диагностика. Лекарите научават дали даден тумор ще се повлияе от определено лечение. Тоест биомаркерната диагностика е условие за правилно и ефективно лечение. Към момента обаче Националната здравноосигурителна каса не заплаща тази биомаркерна диагностика. Единствено заплаща само за един маркер за рак на гърдата. Националната здравноосигурителна каса заплаща над 40 лекарствени продукти за прицелна терапия за повече от 56 индикации. Но не заплаща ключът, с който лекарите да разберат дали това лечение ще бъде ефективно. Тоест, средствата, които здравноосигурителната каса заплаща, са насляпо, така да кажем. Ако пациентите сами не си заплатят това изследване, няма как да бъдем сигурни, че съответното лечение ще работи за тях. Темата е от особен обществен интерес, тъй като здравноосигурителната каса изразходва над 1 милиард лева, вече сме в евро, половин милиард евро годишно за лекарства в онкологията, за таргетна терапия, но не заплаща много по-малка сума, която е 0,2% от целия бюджет на здравноосигурителната каса за биомаркерна диагностика. Чрез тези изследвания може много по-ефективно да бъдат разходвани тези средства, които се заплащат за лечение. А за тези средства, които се заплащат за лечение, заплащаме всички ние като граждани на нашата страна и данъкоплатци. До момента много пъти сме поставили този въпрос в публичното пространство от името на Сдружение за развитие на българското здравеопазване, заедно с други пациентски организации. През 2025 година бяха предвидени 5 милиона лева за биомаркерна диагностика, която така и не се случи, тъй като средствата, които бяха предвидени, бяха заложени да се заплащат като медицински изделия и понеже има един много специфичен административен ред за регистриране на медицински изделия, такива не бяха регистрирани. Поради тази причина, тъй като ние не бяхме съгласни с този начин на определяне на биомаркерната диагностика, адвокат Силвия Величкова, която в този момент беше представител на пациентите в надзорния съвет на здравноосигурителната каса, не подписа националния рамков договор, което беше прецедент, до момента не се беше случвало пациентите да откажат да подпишат националния рамков договор от страна на надзорния съвет на здравноосигурителната каса. Няколко пъти Сдружение за развитие на българското здравеопазване и заедно с други пациентски организации е предлагало алгоритъм за това как да бъдат заплащани биомаркерните изследвания. Съществуват няколко амбулаторни процедури, малко по-късно адвокат Величкова и доктор Колева могат да разкажат за тях, по които това може да се случва. Така наречената амбулаторна процедура 43, тя за момента съществува чисто формално и не е напълнена със съдържание. От наша страна ние предложихме, вече не си спомням колко пъти, тази процедура да бъде напълнена със съдържание, включително и до здравноосигурителната каса, включително и чрез предложение за изменения в наредба 9, която определя основния пакет здравни дейности, за които здравната каса заплаща. До момента обаче нашите предложения не са отразени по никакъв начин. Беше създадена друга амбулаторна процедура, която отново не обхваща всички пациенти, само новодиагностицирани, и то с много така
изследвания, които не покриват всички биомаркери, които се изискват за преценка на лечението на определени онкологични заболявания, примерно като рак на белия дроб, рак на дебелото черво и други. Пациентите се налага да заплащат доста солидна сума, за да изследват тези биомаркери. Изследванията варират между 500 и 2500 евро и сами разбирате, че това е непосилно за пациентите. И тъй като няма разрешение на този въпрос до момента вече повече от 3 години, стигнахме до етапът, в който решихме да подадем сигнал в Комисия за защита от дискриминация. Както от името на Сдружение за развитие на българското здравеопазване, така и от името на тук присъстващата Ангелина Бонева-Хан, която, както казахме, е пациент с онкологично заболяване. Самата тя е заплащала тези биомаркерни изследвания. Причината да подадем сигнала до комисията е, че Националната здравноосигурителна каса и Българският лекарски съюз осъществяват пряка дискриминация по признак увреждане по отношение на всички хора с онкологични заболявания. Какво е дискриминация и защо тяхното поведение е дискриминативно? По смисъла на закона, пряка дискриминация е на лице винаги, когато се третират по различен начин лица, които са в аналогично, в сходно положение, по някои от защитените признаци, такъв е в случая признака увреждане, без да има обективно и разумно оправдание за това. Конституцията и законът гарантират на всички нас като здравно осигурени лица право на достъп, на равен достъп до здравните услуги. Бездействието на Националната здравноосигурителна каса и Лекарския съюз и техния категоричен отказ да създадат съдържание на амбулаторна процедура, по която може да се заплаща биомаркерната диагностика, е нарушение на забраната за дискриминация, защото представлява неравно третиране на тези пациенти. Тоест, те лишават една група лица с онкологични заболявания от достъп до нужните им медицински изследвания, като за други лица такива се покриват и се плащат по каса. Както вече Боряна Ботева посочи, този вид изследване, извършването на биомаркерна диагностика, е определящо и гарантира както здравето, правилното лечение на тези пациенти, тяхното здраве гарантира правото им на живот. В момента, действително, Националната здравноосигурителна каса заплаща това изследване само за болните от рак на гърдата и това е така, защото Лекарският съюз и касата са договорили съдържание на амбулаторна процедура 44. За всички останали пациенти, тези с онкохематологични заболявания, с солидни тумори, пациенти с рак на бял дроб, рак на дебело черво, този вид необходимо медицинско изследване не се заплаща, като те са принудени да плащат сами, ако разбира се изобщо сумите са им посилни и имат възможността да го направят. Тоест, заради липсата на алгоритъм на амбулаторна процедура 43 и отказа да създадат такъв, Лекарския съюз и касата на практика лишават група пациенти с злокачествени заболявания от възможността да направят така необходимите им медицински изследвания, които са платени и покрити за пациенти с различни заболявания. И това за едни пациенти да бъде платено необходимата им здравна помощ, а за други не, представлява неравно третиране, представлява дискриминационно отношение от страна на Лекарския съюз и касата. И защо точно срещу тях сме подали сигнала и точно те са отговорни? Защото на първо място държавата в лицето и на нейните органи има задължението да третира равно всички граждани. Нещо повече, не само да ги третира равно, но имат задължението да предприемат такива мерки, които да изравнят положението на хората с увреждания, хората с онкологични заболявания, с това на другите членове на обществото. И всъщност по закон именно Националната здравноосигурителна каса и Българския лекарски съюз са тези, които са компетентни да сключват национални рамкови договори и да договорят тяхното съдържание. Освен че са компетентни, те са длъжни да създадат това съдържание на амбулаторна процедура, по която да се заплаща биомаркерната диагностика, защото
Тя е включена в основния пакет здравни дейности, гарантиран от бюджета на НЗОК, който е определен с наредба на министъра на здравеопазването. И отказа им да предприемат необходимите действия просто отнема възможността да имат равен достъп всички пациенти извън тези с рак на гърдата, да имат равен достъп до необходимите им медицински изследвания. Като този отказ, това поведение, в което те категорично отказаха да предоставят такава възможност на всички болни от рак, е не просто арогантно, не е просто морално укоримо. То е от една страна нецелесъобразно от гледна точка на разходването на бюджета на Националната здравноосигурителна каса по причините, които Боряна Ботева посочи, но също така е незаконно. Незаконно е, защото нарушава забраната за дискриминация, защото представлява нарушение на член 10 и член 11 от Закона за защита от дискриминация, които задължават държавните органи да предприемат всички възможни и необходими мерки, за да гарантират равенство на гражданите и недопускане на дискриминация. И действително точно това беше причината, докато съм представител в надзорния съвет на пациентите, да откажа да подпиша анекса, който беше сключен през май месец 2025 година, защото и ръководството на Лекарския съюз, и ръководството на Касата не разгледаха нашите предложения, искания, този проблем да бъде решен. И всъщност нашата цел с подаването на сигнала до комисията е да защитим правата на хората, болни от рак, и конкретно тяхното право на равнопоставен достъп до здравни грижи, до медицинска помощ, които са част от основния пакет, гарантиран от бюджета на НЗОК, на който всички здравно осигурени лица имаме право. Очакваме комисията да констатира наличието на осъществена дискриминация от страна на Лекарския съюз и на Здравноосигурителната каса, като също така тя има правомощието и да наложи принудителни административни мерки, да даде задължителни предписания, да бъде преустановено дискриминационното действие и издателите на Националния рамков договор да приемат съответното съдържание на амбулаторна процедура. Те всъщност биха могли да го направят и без задължителни предписания, ако имаха волята, защото законът им позволява да сключат анекс и да създадат това съдържание без ограничение във времето, т.е. във всеки един момент, в който имат желание да спрат да дискриминират пациентите болни от рак. Благодаря, адвокат Величкова. От казаното става ясно, че не говорим за липса на средства и само за финансиране, а за правила, които поставят определени групи пациенти в по-неблагоприятно положение и всъщност в липса на воля от страна на институциите да разрешат този проблем. Факт, който пропуснах да кажа, но многократно е споменаван, България е единствената държава в Европейския съюз, в която биомаркерната диагностика не се заплаща с публични средства. И както знаем, пък България е една от страните, в които доплащането за здраве е повече от 50%. Това няма да е първото дело, което ще спечелим, защото реално ние нямаме загубени дела. И когато трябва да се намесим с адекватност и с силата и подкрепата на медиите и на обществото, само така можем да променим нещата. Това, че някой може да се разболее от рак и да се окаже, че няма как да бъде диагностициран адекватно и съответно няма как да бъде лекуван адекватно, звучи абсурдно в 21 век. Това, че някой е болен от рак и лечението му се усложнява поради същата причина, че не може да бъде диагностициран адекватно, не е само проблем на болния. То е проблем и на лекуващите го, които, между другото, плащат членски внос на Лекарския съюз, които пък застават против тези, които им плащат. Цинизма на Лекарския съюз преди 3 години в лицето на доктор Маджаров
пред свикания от нас Обществен съвет за правата на пациентите граничеше с цинизъм, защото те входираха писмено становище, с което определят биомаркерната диагностика като каприз и услуга, което е абсолютно недопустим върхов цинизъм на една клика шепа странни лекари, според мен с много странна компетенция и възможности, които не могат дори да уважават труда на колегите си в онкологията и във всичките други сектори на тежките социално значими заболявания. Повярвайте, че ако това се случва за болните от рак, то се случва и за други, с други болести. Това, че ракът е тежко заболяване и изисква страшно сериозна грижа и компетенция и ракът се подмладява, абсолютно няма оправдание за подобен тип поведение. Защо това не е каприз и услуга? Елементарното, защото е наука. Защото благодарение на една подобна диагностика се показва коя терапия е възможна, как лекарите могат да стопират или да приспят нашата тежка болест и съответно ние да бъдем по-дълго време с близките си и да живеем що годе нормално. Аз не познавам болен човек с рак, който да застане срещу лекуващия си лекар и да му каже нещо по този въпрос въпреки. Аз не знам такъв случай. Ние като пациенти, достигайки до специалиста, който поема отговорността за нас, разчитаме на неговата компетентност. Ние не можем да си назначим тази биомаркерна диагностика. Съответно, специалиста, като човек, който следи науката, следи действията, следи технологиите, следи нашето състояние, всеки от нас е толкова различен, колкото са различни отпечатъците на всеки един от пръстите ни, ни насочва какво да изследваме. И парадокса да се удариш отново в стената и да се връщаш в 18 век е не само липсата на отговорност, на абсолютно планирано бездействие, абсолютно арогантен цинизъм, ти да стопираш лечението на хората и работата на специалистите в областта, че до там да се докараме, че в съседна Сърбия всичките компании да откриват офисите си там за биомаркерна диагностика, за да може нашите болни пациенти да си изпращат пробите по DHL. Не знам как ви звучи, не знам колко практично ви изглежда, не знам как можете изобщо да преглътнете този горчив хап с послевкус на тежко биологично съдържание, но мога да ви гарантирам, че това не е полезно за никой. Стресът на българския пациент не е никак малък. Той е ежедневен, денонощен. И когато някой съсед, приятел, близък си е отишъл, не е просто от диагнозата. Нали така, доктор Колева? Така е. Бездействието и арогантното поведение на една институция, определяйки важното, значимото изследване като каприз и услуга, показва неговия не само умствен и морален багаж, показва последващата политика. И щом ние трябва да бием шамари и да променяме това поведение чрез промяна на нормативната уредба в последствие, която да не може да бъде анулирана след това само надграждана, нали? Тогава отиваме на война. Представете си болните хора на рицарска битка на едно поле
с кого ще се биеме и за какво ще се биеме. Аз не знам как не се умори това общество да сложи една цедка и институциите, които ние издържаме, да знаят какво трябва да вършат и как. И тук не става дума само за хората, които имат тежка диагноза. Тук са включени и хората, които ще се разболеят, които днес се разболяват, които утре ще се разболеят, които ще чуят тежката диагноза и ще променят живота си, ще променят храненето си, ще почнат да си повръщат червата. Искате ли да ви кажа каква е симптоматиката на едно онкологично заболяване? Няма да ви хареса. Нито е здравословно, нито е полезно за здравето, нито е добър уикенд, нито има кредити за тая работа. Унижението е повсеместно, защото някой си решава някъде в тъмна стаичка или на маса в ресторант, или въобще не ме интересува къде, че всъщност тежко болните български граждани и данъкоплатци няма да получат това, което им е позволено да го имат. Така че до мене доктор Колева, тя е моят онколог и приятел от дълги години, която може да каже помага ли този биомаркер или пречи. И в крайна сметка хубаво ли е да има биомаркер или не трябва да има такъв. И дали трябва да разхищаваме абсолютно ненужната терапия, която няма да помогне на един пациент, когато знаем, че всъщност тя няма да помогне. Нали? Ани, благодаря ти. Доктор Колева, наистина вие може да кажете как се чувства един лекар, който е призван да помага на пациентите, когато знае, че има лечение, но знае, че и пациента срещу него не може да си позволи изследването, което ще определи това лечение дали е подходящо. Аз не съм толкова добра в правните термини, но не мисля, че дискриминация е единствената дума, която разкрива ситуацията в България с биомаркерното тестване и избирането на лечението. Според мен по-точната дума е демагогия. И сега ще обясня защо. Демагогия е при положение, че имаме обещание, имаме така наречените процедури, по които се изследва биомаркер. Като биомаркерите не са изключително скъпи, има такива, които струват под 50 евро и определят, и понякога са достатъчни. Правят се с така наречената имунохистохимия и са нещо, което е абсолютно елементарно, бързо, не се чака с месеци, не се ходи в чужбина. Обикновено се съсредоточаваме в по-скъпите биомаркери, които се правят на ниво генетика. Но да обясня защо е демагогия. Ако си направите труда и отворите изискванията, които Национална здравна каса има за предписването на едно или друго лекарство, срещу него задължително стои кой биомаркер трябва да е наличен, за да може да предложим лечението на пациента. В същото време, същите тези институции, каквито са Национална здравна каса, Министерство на здравето и всички, които са обвързани, дори Министерство на финансите, не заплащат биомаркерите. Тоест, да, ще дам лекарство, но ти трябва да си платиш биомаркера. Много важно е да ги имаме тези биомаркери, защото дори и изследването струва 2000-3000 евро срещу това изследване, ние не разхищаваме лекарства, които струват 7, 8, 12, сега в последно време. Последното лекарство, което се предстои реимбурсация, 23 000 евро на месец. Срещу 2500 биомаркерно тестване. Така че проблемите са много по отношение на това. Хем ви казват, ние се бия в гърдите. България е една от страните в Европа, която е с най-бърза реимбурсация на новите лекарства. Да, така е.
Съвсем скоро една от моите колеги се върна, сега беше в неделя на среща в Германия и каза: само ние и немците имаме реимбурсация на над 40 продукта. Докато в Германия обаче биомаркерната диагностика е поета от здравноосигурителната система. Ако ми позволите като допълнение ми идва веднага на мисълта, че всъщност това, че не се заплаща биомаркерната диагностика, а тя се изисква, за да се предпише лечението и да се отпусне и да се заплати от здравната каса, реално е, как да кажа, отказ от лечение. Така малко прикрит. Тоест, ще дадем на този, който може да си плати. Няма да платим ние. А тези, които не могат да си платят, те няма да получат лечение или ще получат лечение, което не е тяхното лечение. Някак си ми се струва като административен начин да ограничим плащането на лечение. Колкото зная, в правния свят има мълчалив отказ. А това не е мълчалив. Напротив. Явен си е. Това е явен отказ на демагог. Ако си видите в българския речник какво значи демагогия, има ги всичките 4 елемента на демагогия. Ще продължа нататък за биомаркерното тестване. Периодично има кампании от различни фармацевтични компании в България, които заплащат биомаркерното тестване, но те заплащат биомаркерното тестване за техния продукт, т.е. имат интерес. Да, то е кампанийно. Да, но това са кампании. Аз го казах отново, кампании. Проблема е, че ние сме подложени под натиск като лекари, не че се оплаквам, просто ви казвам каква е ситуацията в България. Ако две компании фармацевтични изследват един и същи биомаркер, защото имат два подобни продукта, но с различен токсичен профил. И се оказва, че компанията А е платила изследването на пациента, което, както разбрахте, от порядъка на 1000 евро, но пациентът е по-подходящ заради всичките му останали заболявания и ситуации за лечението на компанията Б. Никой от нас няма да си позволи да рискува здравето, живота и безопасността на пациента и да му даде лекарството на компанията А. И познайте какви разговори водим след това. Това не е ли демагогия? Не е ли дискриминация? Дискриминация и на хората, които са платили изследването, дискриминация към хората, които трябва да го предложат и най-вече към пациентите, които трябва да се възползват от лекарството. И натиск върху вас. Натиск върху цялата система. Финансовия натиск върху системата, ако нямаме биомаркери, е още по-голям, защото когато нямаме конкретна причина да изберем или не определено лекарство, първо ние се опитваме по всякакъв начин да убедим, т.е. да притиснем пациентите да си заплатят съответното изследване, да убедим, разбирайте, да притиснем лабораториите да направят някакви отстъпки, за да може пациентите да си го позволят. Било и то под много често пациентите ни правят изследванията с кредити. Така че... Извинявам се, това звучи абсурдно просто. Аз плашещо. защо казвам, че това не е кредит, че пациентите не са просто кредитна карта. Защо го казвам това нещо? Просто аз, как да кажа, оставам безмълвна от това, което чух от доктор Колева, че пациентите теглят кредити, за да си платят биомаркерната диагностика и мисля, че... Пациента няма как да изтегли кредит, защото с тежката диагноза той е в рискова линия. Така че за него теглят близки, приятели. Т.е. този човек вече е длъжник за нещо, което му се полага, за нещо, което по право му се полага, за да може той да бъде лекуван. И всъщност, ако няма близки, ако няма кой да му помогне, тогава какво прави? Тогава го набутат. Той трябва да се лекува с нещо, което не е за него. Трябва да проведе някакво лечение.
Защото не може да стои без лечение. Тогава какво прави Тогава пациентът? най-вероятно той получава, може би доктор Колева ще каже, Получава неподходящо то и неефективно не лечение. специфично, не толкова специфично Точно лечение. така. Което си има своите така странични прояви, всички знаем. И не само натоварва болничната система, тъй като едно не до там специфично лечение. Т.е. пациента пак получава терапия, която е подходяща за него, но не е тази, която е по-специфичната, по-подходящата, реимбурсираната в страната, но заради това, че той не може да си позволи тестването на съответния белег за това дали е подходящ. Биомаркер е т.е. с един белег, дали заболяването ще отговори или се очаква да не отговори към съответното лечение. Нека да дадем една малка яснота само, за да може хората да разберат, че всъщност биомаркера изследва мутацията. До каква степен този рак може да удари, да речем, костите, да речем черния дроб, т.е. да промени структурата си. Нали така? За да може, когато ти имаш една поставена диагноза, да речем рак на гърдата и в един момент това удари рак на дебелото черво, че всъщност само едното лекарство няма как да работи. Няма как да се случат нещата. Тоест болестта се развива. Затова биомаркер е важен, за да установи дали болестта се развива. Само да изясня. Биомаркерите всъщност са характеристики на едно живо същество, което се развива в друго живо същество. Тумора е нещо, което е живо и се развива в живия човешки организъм. То не е нещо изолирано. И се храни в него. Ами точно, бори се за храна, бори се за въздух, бори се за пространство и има един куп механизми, с които избягва защитата на организма. Всъщност биомаркерите не са само генетични тестове, както обясних. Имаме и съвсем елементарни, имаме лабораторни биомаркери, които са също още по-евтини. Да не говорим, че една част от туморните маркери също не се заплащат от здравноосигурителната каса, да, а те също са със статут на биомаркер по определение. Не се смейте, така е. Аз се смея, защото си помислих, добре, а какво покрива здравната каса в крайна сметка? След като за диагностицирането, за намирането на правилната терапия тя не заплаща, заплаща само терапията, но всъщност това е спирачка. И всъщност, доктор Колева, вие може да кажете, благодарение на правилното лечение, колко години живот се добавят за пациентите, защото това е, ако трябва да говорим в цифри, вие всеки ден виждате пациенти. Мога да ви кажа, че нямаме пациенти, които са над 15-20 години с нас. Благодарение и са на лечение. Благодарение точно на доброто определяне не само на биомаркерите, съответно и поддръжката на качеството им на живота и всичките неща, които са необходими, и ритъма на лечение, и дозите на лечение. Но има пациенти, които са повече от 20 години. Всъщност, някъде от към 2000-та година, влизайки в този век, раковото заболяване стана хронично заболяване. И това трябва да го разберат нашите управляващи. То не е остро състояние само. Да, стряскащо е, но може идеята, целта ни, когато не можем да го излекуваме, защото не сме сигурни, че можем да излекуваме така наречените зародишни или стем клетки, които си седят и си дремат там. Защото не знаем каква е точната причина при конкретния човек да се развие заболяването. Но ако знаем характеристиките на болестта му, можем да я спрем и то с години. Ако трябва да говорим с цифри, защото ние знаем, нали, тук говорим от човешката гледна точка, и вие, и Ани, но ако трябва да говорим на институциите в цифри, това означава, че това са хора, които продължават да живеят, които продължават да допринасят за нашата система, да плащат данъци, от техните здравноосигурителни вноски, други хора могат да имат полза в последствие и съответно това пък
определянето на правилното лечение и спестява средства на Националната здравноосигурителна каса, които пак са нашите средства. Нали? Защото знам, че институциите обичат цифри. Адвокат Величкова може би ще ми помогне в това отношение, тъй като представител на пациентите в надзорния съвет на здравната каса може да каже, че те обичат цифри. Това е истината. Така и със сигурност, както посочихме многократно, това е целесъобразно за бюджета на здравноосигурителната каса. Да не говорим пък, че безспорно и в теорията и съдебната практика се е произнасяла и Върховния съд, в това число административен, че спестяването на средства не може да е мотив за ограничаване на достъпа до медицинска помощ на гражданите. И мисля, че безспорно от това, което чухме и чуваме, става ясно. Връщам се към повода конкретния, заради който сме тук днес, а именно сигнализирането на Комисията за защита от дискриминация. Става ясно, че тези, които имат задължението по закон да договорят ред и условия, за да получаваме медицинска помощ, всички здравно осигурени лица, всъщност са тези, които лишават изцяло, изключват от достъп пациентите с онкологични заболявания, и това е пряк резултат единствено от липсата на изпълнение от страна на Лекарския съюз, на Касата, на техните законови задължения. Те просто трябва да изпълнят това, което са длъжни по закон да направят, за да могат да имат равен достъп всички лица до тази необходима медицинска помощ. Що се отнася до цифрите, не случайно замълчах. Повече от 15 години ние нямаме раков регистър. Какви цифри да ви дадем? Имаме цифри, разкъсани в отделните болници, ако болницата си води регистър. Това са фактите, за съжаление, в страната. За съжаление, това е другият голям проблем, по който може би също ще трябва да предприемем някакви съвместни действия. И аз съм много благодарна, че всъщност медицинските специалисти, днес с нас тук е доктор Колева, но предишни пресконференции, предишни наши представения на проблема, нейни колеги са заставали зад нас и се радвам, нали, че те са с нас и категорично подкрепят искането ни биомаркерната диагностика да бъде заплащана. Жалко, че тези, от които зависи, не го разбират и всъщност дори не слушат специалистите, защото те са тези, които всеки ден се срещат с пациентите. Може би да кажем по няколко заключителни думи всеки един от нас, ако искате, доктор Колева, първо вие. Аз най-вероятно ще завърша с това, че биомаркерната диагностика не трябва веднага да започва с най-скъпите изследвания. Ние в петък и събота имахме една национална среща за редките заболявания и за хората, които са с 2-3 и повече тумора, защото и това го има в страната. И мога да ви кажа, че някъде между 15 и 20% от пациентите са такива. Благодарение на успехите, въпреки това, че не тестваме биомаркерите, имаме в продължителността на живота на нашите пациенти. И това, което патолозите ни обърнаха внимание, а да не говорим, че патологията в България, т.е. поставянето на хистологичната диагноза, също не е напълно реимбурсирана. Патолозите са невидимите лекари в онкологията. Обърнаха внимание колегите патолози, че всъщност, за да предприемем стъпката дали да се тестват по-генетично с по-скъпите изследвания биомаркерите, може да се започне с имунохистохимия, която, както ви казах, е под 100 евро. И това отсяване също е изключително важно, то въобще пък не е застъпено в преговорите. Така че трябва да започнем от първо да видим колко са пациентите, след това да видим какви са отсяващите тестове, кои са маркерите за съответните диагнози, защото всичките различни хистологии имат различно биомаркерно тестване. За някои е достатъчно само имунохистохимията, за други наслагваме генетични тестове и то най-различни варианти генетични тестове, докато стигнем до рационалното зърно и да изберем най-подходящото лечение. Така че това е, както са казвали лекарите още от преди Христа, кондицио sine qua non.
Тоест не можем без точна диагноза. Благодаря ви, доктор Колева. Ани, бих искала да те помоля да кажеш нещо на институциите, от които зависи заплащането на биомаркерната диагностика и като представител на организацията, и като пациент в лично качество. Преди 15 години осъдихме държавата и лошата политика, която съдът определи като бездействие, мързел, цитирам дословно, мързел, липса на контрол, липса на воля и безотговорно поведение. На всички инстанции осъдихме тогава отказът от лечение. Преди 15 години. Тази година правя 20, откакто съм с рак. През тези години, предвид различните състояния, съм можела да бъда в кондиция и да не мога да бъда в кондиция. Била съм и зле, била съм и добре. На институциите ще кажа, винаги съм добре. Това, което ще последва, няма да ви хареса. И това, което ще направим, няма да ви хареса. Приканвам всички пациенти, които са заплащали биомаркерната си диагностика, да се присъединят към нас, да изпратят документите си. Нищо няма да ви струва, за да можем да променим нещата. За да не им хареса на онези с власт. Да си научат мястото или да го напуснат. Защото това не може да продължава. В този дигитален свят, в който възможностите са много и вече говорим с изкуствения интелект като наш личен приятел, е повече от обидно, изобщо дори, да започваме подобен казус. Това е абсолютен парадокс. При положение, че онлайн си плащаме сметките, блокираме си билета и отиваме на майната си да почиваме. Това, което се случва с българските семейства, с тежко болните хора, включително и деца, защото ракът няма възраст, няма пол, няма религия, няма социален статус. Една шепа нагли хора да решат, че ще им се размине, ви казвам, че няма да стане. Показахме го преди години, че няма да стане, сменихме министри, гарантирам ви, че няма да стане. Добрият диалог приключи. Опита за диалог приключи. Това мога да кажа. Благодаря ти, Ани. Ти си пример за човек, който не се отказва и който всъщност показва това, което и доктор Колева каза, че ракът е хронично заболяване и с него може да се живее с правилното лечение. Към адвокат Величкова... Да, но той въпреки тази сбирщина от странни, комплексирани и изключително некомпетентни лица. Така е, Това е причината. То не е благодарение на тях, е въпреки тях. Така е, благодарение на лекарите и въпреки институциите съществуваме. Адвокат Величкова, към вас за заключителни думи. Виждаме, че и от медицинска, и от правна гледна точка изводът е един и същ, че биомаркерната диагностика трябва да се гарантира. Това, което каза Ани Бонева, беше толкова категорично, вярно и истинско, че е трудно да продължа. Единствено мога да кажа, че добрата новина е, че лекарите са на страната на пациентите.
въпреки че ръководството на Лекарския съюз е срещу тях. Но правото е на страната на пациентите, пречката е институционална и вярвам, че ще бъде примахната, защото има всички аргументи, житейски, правни, това да бъде така. Благодаря много. Като обобщение, нашето послание днес е ясно. Биомаркерната диагностика не е лукс, нито каприз, а е условие за правилно лечение. Когато държавата заплаща скъпоструващо лечение, тя трябва да гарантира и изследванията, които показват кой пациент има нужда от него и че средствата ще бъдат разходвани правилно. В противен случай персонализираната медицина остава достъпна само за тези, които могат да си я позволят, а всъщност персонализираната медицина е бъдещето изобщо в медицината. А ако тя е достъпна само за тези, които могат да си я заплатят, всъщност това не е справедлива здравна система, а ние искаме да живеем в правова държава, където здравето като основно благо е гарантирано за всички. Благодаря ви.